Болниците в страната остават без специалисти. Масово младите лекари напускат България. Какви са причините и защо институциите мълчат? Ще има ли кой да ни лекува след 10 години или за да ни прегледа български лекар ще трябва да ходим чак до Германия? Тревожната тенденция българските лекари да работят извън пределите на България е повече от трайна. Само за 3 години над 2600 медици са потърсили реализация в чужбина. Германия е на първо място сред държавите, в които те продължават професионалната си кариера. В същото време у нас в някои области липсата на специалисти е все по-осезаема. Оставаме без анестезиолози, хирурзи, педиатри и невролози. Германия работа от 6 месеца в университетска клиника по съдебна психиатрия, но в момента заплатата бруто ми е 5233 евро. Каква ви беше тук? Трябва ли да го коментирам това? Сравнете го горе-долу. В пъти по-малко. Колко пъти по-малко? 10 пъти по-малко. 10 пъти по-ниска заплата? Да. Как взехте решението да напуснете България, да напуснете клиниката тук и да заминете за Германия? Ами самите условия на труд в клиниката, начина на живот, унизителното чувство, което изпитвах тук, да съм лекар в собствената си родина, в собствената си държава, без да усещам удовлетворение на личните си потребности, удовлетворение и гордост от това, че съм лекар с една от най-трудните специалности в медицината изобщо, ме накара да се замисля, че има и други пътища. Казвате унижение, казвате 10 пъти по-ниска заплата. Освен заплата, нека да стане ясно и на зрителите ни какво друго. Значи заплатата не е основното нещо, заради което не само аз, ами и колегите лекари напускат страната. Може би заплатата е на последното място, което може да поставим. На първо място са условията на труд. Ние работим в едни крайно неблагоприятни условия на труд. Във всяка една българска клиника, в държавна клиника, човек може да види в какви условия се работи, с каква апаратура се работи. Не говоря за частните клиники, не говоря за модерни оборудваните центрове, говоря за държавните клиники в нашата страна. В същото време говоря и за тази реална възможност човек да специализира това, което наистина желае, подкрепен изцяло от Министерството на здравеопазването на Германия като чужденец. Реалните възможности, които се предоставят през всеки един новозавършил лекар или лекар с една специалност за придобиване на втора специалност в чужбина. Преди да се върнем за условията в Германия и да ни разкажете малко повече, спомняте ли си онзи случай, в който чашата преля, както се казва, онзи пример, който ви възмути и си казахте най-край това беше? Да, много добре си спомням случая, когато работехме за 20 стотинки на час оглед на местопроизшествие. Доктор Галя Георгиева е съдебен лекар. Омъжена е и майка на 9-годишно момиче. Близо 4 години е лекар в Александровска болница в катедрата по съдебна медицина. В момента живее сама в Магдебург, източна Германия. Нейната история е историята на българския лекар, с когото ежедневно страната ни се сбогува. Неизвестно до кога. Страх ли те е, че един ден, и този ден скоро ще настъпи, България ще стане без лекар? Абсолютно съм сигурна, че ще дойде този ден. Деня не е далеч. За съжаление, в България всички млади лекари желаят да работят в чужбина заради условията на труд, които им предоставя Европейския съюз. И в България остава средната възраст на лекарите, които и към момента работят, е 50 години. Вчера мисля, че е било дипломирането на младите колеги. Вярвайте ми, повече от 50% от тях ще заминат за чужбина. Да осъществят мечтите си, да специализират това, което желаят
Тук има трудности в специализациите, не само за самата заплата, не само за таксата, но и трудностите по отношение на малкото бройки, които се предоставят за определените специалности. Не може да завършват 160 човека и в същото време за една специалност да има 3 бройки обявени. Скайп разговорите са връзката на доктор Крум Крумов с България вече повече от година. И той, като стотици негови колеги, взима трудното решение да продължи живота си извън България. В момента съм по път да взема специалност по вътрешни болести. Ако бяхте останал в България, какво щеше да ви коства тази специалност тук? Аз съм работил почти 4 години в България, като съм се явявал и на изпити за зачисляване на специалност. Но точно заради тези правила, неясни правила, не съм успявал да зачисля. По един или друг повод са успявали други хора, по един или друг начин. И не знам, може би ще да ми коства още 2-3 години явяване на изпити, докато може би накрая успее или докато се промени системата с този изпит в началото и с познатите порочни практики в България. Биват обезсърчавани много млади и кадърни хора още в началото на своя професионален път. Да разбирам ли, че част от проблема е малкото бройки, които се разкриват и същото време корупция, която изпреварва и дава превес на други ваши колеги? Да. Колко пъти сте пробвал? На изпит за специализация ли? Да. 2 пъти. А спомняте ли си онзи пример, който категорично ви отказа да продължите практиката и обучението си в България и взехте решение, че просто трябва да хванете куфарите и терминал? Това беше след последното ми явяване на изпита за специализация. Ако кажа, че всичко е било прекрасно тук, ще излъжа. Да, имах проблеми, както и не само аз, споделяли сме и сме говорили с други колеги, които също са имали подобни проблеми. Значи в началото езиковата бариера е доста голям проблем и е много важен фактор в взаимоотношенията и съответно в по-нататъчното изграждане на сътрудничество с колеги, с останалия персонал в болницата, съответно с пациентите, които също се отнасят с недоверие дори понякога, когато виждат, че имате големи празнини в езика и не можете да се доуточните за техните оплаквания, за техните заболявания. Когато се е стигало до това да се даде план за отпуск или непредвиден отпуск, винаги към мен отношението е било доста така враждебно. Аз винаги за плануван отпуск трябваше да бъда последен. Съответно, когато има нещо, което не плануван отпуск, няколко дни, когато е трябвало те да го вземат, те да вземат такъв отпуск, никой не е идвал до мен да ме попита дали в тези и тези дни би било удобно за мен или би ме натоварило повече, ако този човек липсва. Но ако аз трябва да липсвам дори за 2 или дори 1 ден, бях принуждаван да ходя като да не използвам някой епитет, който да не прозвучи много добре, да ходя и да питам всички и да се моля на всички за евентуално това да няма проблем и да мога да се взема определените дни за отпуск. Първите злоупотреби, които лекарите преживяват, но някои го съзнават много по-късно, това е злоупотребата на работодателя. Аз се срещнах с българска група от лекари в една западна провинция. Това е първата вълна от български имигранти, които са започнали работа в рехабилитационните клиники. Всъщност, в този период, може би това е било около преди 10 години, те са били съгласни абсолютно на всичко, за да започнат работа и са приели предложението на работодателя
като не са обсъдили работния договор. Тези работни договори съдържат клаузи, например, че няма право да ползва годишен отпуск, няма право да ползва болнични, няма право да разгласява клаузите от договора на други лица в срок от 3 години, което е време, това са общо взето незаконни клаузи, но след като те са ги разписали, много трудно биха се оспорвали. И след като съществува клауза, че те не трябва да разгласяват текстовете на договора, те се страхуват да говорят открито за своите проблеми. След като разбраха, че има такава организация, която е готова да им осигури безплатно юрист, който да защитава техните интереси, те се обърнаха към мен. Когато решава да замине за чужбина, Галя разбира за съществуването на организация, която подпомага миграцията на български лекари. Така се свързва с доктор Миридонов. Тя е директор на Форум на регионите в Брюксел, организация, която е призната от Министерството на външните работи в Брюксел и има за цел да лобира за различни национални групи и да защитава чуждестранните лекари от неравнопоставеност. Нашата фирма е консултантска. Тя съществено се различава от фирмите, които намират работа. Това, което лекарят може да получи при нас, това е пълно обслужване. Може да получи информация за това какви са проблемите, които евентуално биха могли с които би могъл да конфронтира. И ние сме неговия партньор в пътя към имиграцията. Попълваме неговите документи, дори пишем писма, които се налагат в техния частен живот и те не успяват да се справят поради дефицита на езиково познание. Колко струва това? Това нищо не струва. Как се издържа вашата фирма тогава? Нашата фирма, аз съм лицензиран консултант към една немска институция и всеки, който ползва моите услуги, има възможност да ползва субсидии от държавата. Всъщност, моята работа не е съвсем безплатна, тя се заплаща обаче под формата на субсидии от държавата. Здравей, много приятно да те видя. Добре? Аз също днеска минах пред вашия братата и вие нямахте. Аз мисля, че вие сте в Англия. В Германия съм аз. Германия беше, да, нали? Да. Добре. Как сте? Добре съм. Много се радвах ви видя. Аз също благодаря. Всичко наред ли е с теб? Да, как върви наред. следването? Всичко окей, всичко наред. Доволен Трети си? курс съм. Браво, чудесно. Да, радвам наред. се. Чувствата са изключително примесени. Чувствам болка, чувствам тъга, чувствам носталгия. Тук прекарах живота си, обучението си, кариерата си изградих тук. В същото време ми е изключително болно, че не мога да осъществя истинската си мечта, да живея и да работя в родината си. Далеч от родината, вече 3-та година е и доктор Бойчев. И макар да е доволен от работата си в университетската клиника в Берлин, той също говори за полуосъществена мечта. Защото липсите са много. Искам този момент да използвам да поздравя всички колеги в МБАЛ Пловдив. Това са хората, които на мен наистина ми липсват. Може би ние бяхме като едно семейство, като една фамилия, бих казал, с всичките тези колеги. Това е нещо, което в Германия липсва. Българските лекари са, съвсем най-откровено мога да кажа, са много добри. Познавам от тях много колеги, които също работят в Германия. До сега не съм виждал някой от българските лекари да не се е справил тук добре. Те се справят чудесно и в Германия. И не знам, може би това ме натъжава, защото те заслужават респект и заслужават да получат, може би, много по-добри условия. Доктор Бойчев е анестезиолог, една от специалностите, в която българското здравеопазване изпитва остра липса на кадри. В някои болници дори се налага извънредно да се викат анестезиолози от други лечебни заведения. Детските лекари са другите специалисти, чието брой не достига. Александра и 7-месечният Димитър посещават кабинета на педиатъра поне веднъж седмично.
когато забременях, от приятелки чувах колко било сложно. И аз си казах, колко пък може да е сложно, човек си намери педиатър на детето, след като има много. Оказа се, че не е много лесно. Пообиколих 3-4, които, честно да ви кажа, не ми харесаха. Някои просто казваха това и това се прави, без значение на вас дали ви харесва. Някои казаха, не мога в момента да ви поема, защото има много бебета или много възрастни хора, тъй като не са много педиатрите, които лекуват, лекарите, които лекуват само деца. Трябва да има повече педиатри, но не знам как да стане, като няма желаещи. Имам вече млади колеги, които миналата година завършиха, и при разговор с тях, те казват, че по-голям процент от групата са заминали в чужбина и много малко, примерно 5 или 6 човека са останали тук. Децата, които ги преглеждаме, са освободени всичките от такса, не плащат такса, пък най-често боледуващите са точно този контингент от бебета и тези, които са в детски заведения най-вече. Всъщност сега сме извън работно време, но опашката отвън е голяма. Нищо. Докато имам преглеждам. Няма как. Няколко пъти сме го поставили в Лекарския съюз и на събрания, това за някаква компенсация на колеги, които имат такава педиатрична насоченост, но никой толкова години нищо не предприема. Български лекарски съюз също следи отблизо опасната тенденция за изтичането на медицински кадри зад граница. Какво правим ние, какво прави нашата държава, за да може да задържим тези млади хора тук? Защото виждаме, че другите държави, тези където отиват нашите хора, правят всичко възможно да привлекат специалисти, защото и там има дефицит на специалисти. Така че за мен е много важно една национална стратегия по отношение на медицинския персонал. Средната възраст на българския лекар, това е другия голям проблем, е малко над 50 години. Но по-големият проблем е друг, че малко над 53 години. Но другия проблем е това, че има един голям луфт между хората над 50, колегите над 50 годишна възраст и между младите колеги между 30, 35 и 40 годишна възраст. Тоест, когато моето поколение се пенсионира и престане да работи, ще има един луфт, докато дойде следващото поколение. Не, че ще свършат лекарите, но бройката на лекарите рязко ще спадне. Това е една много така негативна тенденция. В новата здравна стратегия 2020 Министерството обръща внимание на проблема с човешкия ресурс в болничните заведения едва в една страница. На дневен ред в общественото пространство са темите, свързани с дейността на болниците и разплащането с тях, липсата на лекарства или клинични пътеки. Хроничният недостиг обаче на медицински лица остава на заден план. Мисля, че ще се върнат. През това време в България ще има такива възможности за реализация на кадри добре подготвени и в нашата държава. Трябва да бъдем оптимисти. Ако бъдем практици, ще има ли кой да ни лекува след 10 години? Мисля, че след 10 години все още ще има, защото медицинските университети произвеждат достатъчно наброй високо квалифицирани наши кадри. Самия факт, че ги търсят в чужбина и отиват там, значи са добре подготвени тези кадри в нашите университети и като мисля, че за толкова за периода от 10 години ще има кой да ни лекува. За следващия период не мислим. За следващия период много далечна е прогнозата да направя. Но вероятно могат да дойдат кадри отвънка и при нас. Ще се постараем да увеличим броя на приема за обучение на специалистите по здравни грижи, т.е. на медицинските сестри. Там наистина положението е много
тежко. Приемат се последните години приоритетно повече студенти за медицина, отколкото медицински сестри. И поради това съотношението лекар-сестра в България е близо 1:1, докато изискванията на Европейския съюз и в развитите европейски държави съотношението е 2-2,5 медицински сестри на един лекар. Да разбирам ли, че в новата кандидат-студентска година ще бъдат отпуснати повече места за медицински сестри от тази година? Ами това зависи от Министерство на образованието, но ние ще се срещнем с тях и ще проведем срещи. Нашето искане е да се отпуснат повече места. И докато историите на доктор Георгиева, доктор Крумов и доктор Бойчев все още рядко привличат внимание, то медиите и институциите в Германия и Великобритания не спират да обсъждат огромния дефицит на медици в Европа. Дефицит, който до 2020 година може да достигне 1 милион. Това е една от причините страните от Западна Европа, иначе поляризирани в дебата за емигрантите от по-бедни европейски страни, да отворят широко врати за нашите специалисти. В немската преса излиза информация във връзка с лекарите, които пристигат от Източна Европа. Разкажете ми малко повече за нагласите там в обществото. Да, това е тема номер 1, така да се каже, имиграцията. Какво ни очаква, кои са тези, които идват. Много са статиите в посока на това как българските и румънските лекари имат трудности по отношение на контакта с пациентите. Доктор Макс Каплер е вице-президент на Лекарската камара в Източна Германия и активно се занимава с проблемите и адаптацията на лекарите от Източна Европа. От тази година ще се въведе задължителен 3-месечен езиков курс за чуждестранните медици на разноски на болниците, които подписват договори с тях. Дефицитът на лекари в цяла Европа е огромен проблем. Точно за това нашата страна приема толкова много български лекари. От друга страна, някои колеги подценяват трудността да работи с пациенти и документация на чужд език. Българските лекари са едни от най-квалифицираните специалисти, но има много различия в здравната система в Германия и България. Затова въведохме изискване за по-високо ниво на владеене на немски език. Не мога да дам съвет за това как да се подобрят условията във вашето здравеопазване, но определено страната не бива да подценява този всеобщ проблем, а именно сериозния недостиг на лекари. Държавата трябва да бъде активна и гъвкава в такава обстановка и да направи всичко възможно да задържи своите специалисти. Много лекари от Германия също напускат и отиват в чужбина. Това, което се стремим, е да намалим тази тенденция. От тази година законодателни промени вече позволяват работа на хонорар, при която чуждестранни лекари могат да заместват свои колеги в Германия, без да напускат работните си места в България. Лекарите, които работят на хонорар, хонорарите, които получават, не се облагат с данъци. И един пример. Ако един лекар работи на хонорар една седмица, неговото възнаграждение би могло да бъде 4000 евро. То няма да бъде облагано с данъци. Вярваш ли, че един ден ще се върнеш да работиш отново тук в Александровска болница? Много ми е трудно сега да отговоря на този въпрос, но бих желала. България е най-прекрасната страна на света и един ден аз ще се върна там. Но вече като специалист, доказан специалист, за да помогна. Вярвате ли го? Да, сигурен съм. Не виждате начин да се върнете да работите тук? На този етап не. Сега на къде? След 3 дни пътувам обратно за Германия. Такъв е моят живот. Между семейството, между работата. С болка си тръгвам, но се надявам да се завърна.